Добър ден! Здравейте, аз съм Вера, а това е Оги. Той е представител на породата пудъл от среден размер. Оги е на 7 месеца, но с отлично качество на козината. Днес ще направя демонстрация на най-популярната сред подрастващите котрета прическа Пъпи Клип. Първо обръсвам с машинка муцунката, лапичките, пънчето на опашката и слабините. Почиствам ушите от косми, като за цвета ползвам пудрата на Биогрум. Подрязвам ногтите. Най-важна за мен е подготовката на пудъла за подстригването, което включва изкъпване, правилното подсушаване и разресване. Когато се стигна до този етап, първо трябва да се съобрази анатомията на кучето. Това е гръбната линия, поставянето на опашката, ъглите на задните крачета, ъглите на предните крака, гръдният кош и дължината на шията. В случая Оги е едно много правилно сложено кученце, което пък улеснява подстригването. Започвам от гръбната линия. Тя трябва да е равна и от нея влизам в балона. След това правя задните кръчета. За мен формата на задните кръчета определя формата на предните и балона. Подстригвайки ги, следвам анатомично ъглите на кучето и ги подчертавам. При задните кръчета правя явно коляно и явен ъгъл на скакателната става. Отпред с балона подчертавам гръдната линия и правите успоредни предни крака. Балона може да е в различни форми според кучето и нашите предпочитания. За финал връзвам с силиконови ластичета косата на Оги в така наречения топ-кнот. Вече имаме един готов модел в Пъпи Клип.